че аз съм за всичко в тази къща. Аз като кюфна. Кой ще гледа къщата ми? Така е. Заповядайте, госпожо. Как мога да ви помогна? Личната карта сте загубили. Къде, госпожо? В Германия. Добре. Къде точно? Във влака сте вие откраднали личната карта. Вие ходихте ли до посолството във Франкфурт? Трябваше да отидете в посолството, защото, госпожо, има глобичка. 70 лева е глобата. Трябва да кажете, че ви е изгубена или че ви е открадната, не знам. Тя кога ви я откраднаха, госпожо? Ого, вие трябваше отдавна да отидете, госпожо. Няма, не се притеснявайте. Вижте сега главата да ви кажа. Ще ви я пишем картата като унищожена. Така никой няма да ви иска глоба, обаче няма да казвате на никой, защото не се казва. А сега ще се опада тук на един и ще го питам. Ама мисля, че ще стане работа. Чакайте да видя. Ало, Иване, аз съм Тодорка. Виж какво. Тук имам една дама. Виж всяко останало. Откраднали се и картата в Германия. Тя от Германия, да. И не е отишла до посолството. Не ми колко време минало, колко казахте, че ми половин година. Българската карта, да. И има ли някаква възможност да я пишем картата като унищожена, за да не плаща жената глоба? Защото много се притеснявам. Добре. Така, значи просто да натисна като унищожена и да напишем точно какво е станало. Чакай сега. Да. Добре, Иване. Айде, мерси много. Айде, чао. Айде, чао. Айде, чао, довиждане, айде, чао. Така. Вижте сега какво ще ви я пишем картата като унищожена, така няма да плащате никаква глоба. Дайте ми някакво егене. Имате ли някакво егене? Така, кажете ми егенето, да ви видя тук в системата, дали ви има. То ще ви има, няма как да не ви има. Егене. Ето, добре. Ами тя без това трябва
сте родена? Кой град? Коя година? Пол? Ръст? Не знаете колко сте висока. Я станете да ви видя колко сте висока. Ми към 1,65 сте толкова. Ще ви пиша към 1,65. Цвят на очите. Дайте да ви видя очите. Не са ви пъстри. Кафяви са ви, не са ви пъстри. Не си въобразявайте. Кафяви са ви. Цвят на очите, цвят на косата, черна. Също така. Казах ли вече не адреса ви в Германия, къде там живеете, нали? Улица, номер, град и така нататък. И в България също си имате адрес, него ще го попълните тук. Сега искам от вас да напишете, че картата ви е унищожена. Сега така ще направим. Примерно сложили сте си картата в джоба и сте седнали на една пейка, нещо там, пейката била, нали, щупена, български пейки, имало, липсвало едно дърво и картата ви се щупила. Картата ви се щупила, вие сте си бръкнали в джоба да си хвърлите там някакви сметки, там какво, и сте грабнали картата. Унищожено. Така, това вие ще го напишете и ще се подпишете и тук. Това е много важно. Така. Също искам от вас едно подписче. Той е тук. Ей, тук. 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 И датата. Днеска кой сме? Чакайте да видя. Днеска сме 15 ноември, град Пловдив. Така. Разбрахте ли, госпожо? Добре. Хайде сега. Там напишете си го всичко и като сте готови, елате тук при мен. Така. Сега ще видя тук. И тия скапани очила, трябва да си взема нови. Миме, я виж тук. Това така ли се пише? Че ни аз нещо, когато инсталираха тая нова система, нещо. Ей тук, защото за дамата трябва да въведа, че е унищожен. Тук ли се въвежда? Я погледни. Ей тук. Добре. Не, тук ви липсва още нещо. Трябва тук да подпишете. И нали ви казах адреса в България. Напишете си още адресчето в България, защото няма как иначе да се свържим с нас. И някакъв телефон, български, немски, какъвто и да е. Какъвто и да е там. То се една. И едно имейлче, ако може да поставите. Така. Добър ден, община Пловдив, първо районно. С какво мога да ви помогна?
час. Просто елате и горе-долу, не знам, нормално. Не става много бързо, но не става и много бавно. Да, зависи колко хора има, аз не знам сега тук, не мога да ви кажа, господине, елате си тук на място и да, не може час, час не може да ви запиша, господине, елате тук да ми обясните, да, така по телефона малко трудничко. Еми сега, какво да ви кажа, горе-долу половин час. Половин час горе-долу, господине, дълго се половин час. Чакането, ама зависи, някой път може да е час, нали? Ама може и за 15 минути да влезнете. Да. За какво точно става въпрос да ви кажа на телефона? Това е много лесно. Няма, спокойно. Елате тук. Ще ви подновим картата, да. Пълномощно. Имате ли? Имате пълномощно. Добре. До 6 сме тук, господина. До 6 часа. Така. Ако не днеска, елате утре. То по принцип, да. Утре четвъртък е по-така, кротко. Айде тогава. Айде, чао. Попълнихте ли? Браво, дайте да видим сега да го въведем в системата. Вие бая гревондели ги пишете. Нищо. Така. Чакайте сега, тук ще го поставим. Име. И много интересно име имате, бе. Браво на вас. Дата на раждане 11.9.1986 година. Правилно ли е? Добре. Аз си питам така, защото някой път стават грешки. И после трябва да ги поправяме. Тресави в Германия е Бург Штрасе 3. Бург Штрасе 3. Това къде е? Да. Тресави в България е улица Гугуш номер 15, етаж първи, апартамент 3. Имейл. Добре. Така, госпожо, значи за кога ви трябва новата лична карта? Бърза поръчка или нормална? Бързата поръчка ще ви е тук след 3 дена. След 3 дена, след 2 часа ще дойдете да си го вземете. Нормална поръчка се бави някъде към 3 седмици. Вие го казвате тук. Тогава бърза поръчка, викам.
тия вики